И да, така по-малко от месец, след неуспеха на първия вот на недоверие в областта на енергийната политика, БСП, Възраждане, Има такъв народ внесоха ново искане за оставката на кабинета академик Николай Денков. Редица са мотивите на опозицията, смесица от теми, свързани с новите БТРи и на сухопътните сили, до ядреното гориво Заец Козлодуй. Но вече в конкретиката на мотивите и на всичко това, което видяхме вчера като полемика в пленарната зала, ще си говорим сега с бившите министри на отбраната Велизар Шалманов и Красимир Каракачанов. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. На пръв прочит, как ви звучат тези мотиви, адекватни на ситуацията и будят ли повод наистина за критики и ползването на този парламентарен инструмент вот на недоверие? Господин Каракачанов. Този вот на недоверие, то е ясно, той беше заявен още преди местните избори и беше ясно, че се прави с предизборна цел. Няма какво да се лъжим в това отношение. Както и референдума, който Възраждане обявиха пак преди едни избори. Горе-долу, за сериозни теми, за съжаление, сериозните теми се ползват за предизборна цел. А по принцип това, че правителството може да бъде оценено с оценка 2 минус слаб 2 в областта сигурност и отбрана, е повече от ясно. Но както гледам, дори дебата, който те се опитаха да направят за бронираните машини, не беше, как да кажа, не беше на ниво. Да, факт е, тази сделка е тотално, как да кажа, неполезна за българската армия и за българската економика. Защо? Кажете, много е просто. Много е просто. Защо? Първо, защото тази машина, която купуваме, най-вероятно те въобще няма да бъде произведена, защото има в складовете на американската армия. Страйкър Драгун е стар модел. Тя не отговаря на изискванията, забележете, от 2018 година, когато имаше решение на парламента по предложение на сухопътни войски, с какви качества да бъде новата бронирана машина за сухопътни войски. С много по-слаба бронезащита, ниво 3 вместо ниво 4. Няма противоминна защита. Да не говорим, че цената е два пъти по-висока от цената, която беше гласувана от парламента. Вместо да инвестираме 1,5 милиарда или 2 в българската икономика и да произвеждаме машините в България, което е абсолютно възможно, ние купуваме стари машини, които не само, че не отговарят на модерните изисквания на войната, но ги видяхме и в бойните действия в Украйна, че са абсолютно безполезни и включително опасни за личния състав, който ги обитава. 11 души екипажа на такава машина, влизайки в едно минно поле, тази машина без противоминна защита, без V-образно дъно, да не влизам в по-професионални подробности, тя е буквално лесно за унищожаване и украинците, след като загубиха 40 от 100-те подадени им от американците същи машини, ги изтеглиха от бойните действия, защото буквално те са опасни за живота на екипажите и не са ефективни в боя. Добре. Ние купуваме, както се казва, нещо. И това, както се казва, не само, че тук не са виновни американците. Те си гонят бизнеса. Тук проблема е, че българските политици си купуват индулгенция. И ДПС, и ГЕРБ си купуват индулгенциите пред американците, които не гледат с доверие на тях и ги смятат за част от една корумпирана сглобка, която управлява България. Господин Шаламанов, две неща от това, което каза господин Каракачанов. Дайте вашата оценка за отбранителната политика на правителството. Според господин Каракачанов тя е минус 2, слаб минус 2. И отделно за тези бронирани машини, че са стари, не отговарят на техническите критерии, през прочита и във войната в Украйна и купуването на индулгенция от страна на управляващото мнозинство. Тези, Не говоря само за ДПС и за ГЕРБ. Това, което искам да кажа, че още 2014 година ние много ясно определихме, че основната заплаха за България е информационната война и виждаме, че тя се вихри много сериозно. Вчера беше един изключително добър ден за българските сухопътни войски и много тъжен ден за българската демокрация. За съжаление, с този вот на недоверие ще бъде задълбочен този проблем. Проблема за използването на парламентарно време, използването на ефирно време. Да, за темата отдавна си е в политическата риторика трябва да бъде разрешено. Дайте ми конкретен отговор. Вашата оценка и конкретно да влезете за тези бронирани машини, доколко наистина адекватна е тази сделка, която предстои да бъде сключена? Сделката е много добра за България. Доколко адекватна отбранителната политика, всъщност бих казал, че правителството пропусна един златен шанс да поиска вот на доверие по отбранителната политика, да поеме инициативата, да изложи приоритетите в програмата на правителството по отбранителната политика и да ги защити сега,
ще бъде, за съжаление, в отбранителна позиция при силно информационно превъзходство на неистини, на полуистини, на странични нахвърлени факти, срещу които много трудно ще се защити, но надявам се, че ще може да се защити. Каква оценка поставяте? Понеже господин Каракачанов каза слаб 2 минус. Много е рано за оценки, тъй като всъщност ноември месец предстои внасяне в парламента на инвестиционна програма. Януари месец предстои изменение в закона за резерва. Февруари месец предстои внасяне на изменение на закона за инвестиционния фонд. И казвате, тогава бихте дали конкретна оценка. Тоест, основните елементи на отбранителната политика, за съжаление, не бяха реализирани през последните 5 месеца. Те предстоят в следващите 4 месеца. Добре, моля ви само, защото господин Каракачанов беше много конкретен по отношение на техническата изправност и неизправност, данни, критерии по отношение на тези бронирани машини, които сега Министерския съвет иска да закупи. Вие какво мислите, ако не отговарят на такива критерии? Казах много ясно, че този проект е изключително добър за българските сухопътни войски и за България. Той по същество решава проблем, който се проточи повече от 20 години и който лишава сухопътните войски от това да могат... Това ли са машините, от които имаме нужда? Тук не спорим дали да купим или не. Ние имаме нужда от модернизация. Това са машините, които са избрани от българските военни експерти, които са подкрепени от правителството и са осигурени финансово. Аз вярвам на началника на отбраната, на командира на сухопътни войски, които при представянето на проекта в комисията са защитили този избор. И те са хората, които ще планират използването, подготовката на силите с тези машини, привличането на военнослужащи, тъй като истинският голям фундаментален проблем на българската отбрана е непопълнения състав, най-вече на сухопътните войски, като една от причините е недостатъчното въоръжение и техника модерно, но другата, още по-голяма причина е вихрещата се информационна война, която всъщност разделя обществото. Ще влезем и в тази тема. Давам думата на господин Каракачанов, защото той има какво да отговори. Разминавате се като позиция, което е хубаво от една страна. Трябва да има дебат. Разбира се, да. Първо, това не е проект. Това е сделка. Проектът е гласуван от парламента 2018 година. И там много ясно се виждат техническите данни и параметри, които трябва да притежава новата бронирана машина на пехотата. Точка. Тази машина не отговаря. Това, че по политически момент... Аз не ви прекъсвам. Самия факт, че онзи проект не е реализиран, означава, че не е бил добър. Напротив, самия факт, че не е реализиран, показва едно. След като свърши нашия мандат, аз бях оставил в Министерски съвет началото на май 2021 година, проект при който бронираната машина, модерна, според изискване да гласуване от парламента, може да бъде изградена в българските военни предприятия с участие на българския военно-промишлен комплекс. Задавам въпроса. Защо няколко служебни и две редовни правителства не го извадиха да го прочетат дори? Там цената беше 1 220 000 000 лева. Правено в България, пари в българската икономика, развитие на способности на българската икономика, възможности за ремонт, поддръжка и модернизация на машината в България. Всичко в България. Всичко това в момента, тихомълком е хвърлено в коша. Да, прав съм с господин Шаламанов. Става въпрос за затъмнение. Но затъмнението е от страна на някои от медиите, които даваха думата само и единствено на представителите на правителството. По тази тема нито един представител на правителството, включително и министър на отбраната, не пожела да влезе в публичен дебат. Както виждате и вчера в дебата в парламента, той говори общи приказки за евроатлантически ценности и общи приказки. Сега, медиите въпросът да ги оставим на една страна, защото говорим за отбранителна политика. Така че затъмнение имаше по тази сделка. Проект няма. Проектът е нарушен абсолютно в нарушение на гласуваното от парламента решение. Задавам въпроса. Нормално ли е, господин Шаламанов, да купуваме бронирана машина, която е устаряла, първо, на два пъти по-висока цена, второ, и за която и амунициите, т.е. боеприпаса, включително патроните за картечницата, каквито ние и картечници, и боеприпас за картечниците произвеждаме, ще бъде внос. Нормално ли е? Господин това Шаламанов, не само, че не е нормално. Вчера беше отменен проект от 2018 година и беше приет нов проект. А защо не беше разгледан първо новия проект и да видим как ще гласуват депутатите? Солидно мнозинство. И проектът беше защитен от министъра на отбраната. Да, наистина,
проекта като че ли не беше защитен от мнозинството, но те го подкрепиха с... Можем ли да си позволим да произвеждаме и да ремонтираме в България? Не, не може. България ще, както посочи министър Тагарев, 40% от труда за производство и за оборудване на тези машини ще бъде положен в България и ще бъде изграден регионален център за поддръжка на този тип машини за цяла Европа. В Европа, в Румъния, Това е една отворена възможност, защото нека не забравяме, че тук става въпрос за 3 батальона. България има поне 10 батальона, което означава, че поне още 3 пъти по толкова... Поне 3 пъти по толкова машини трябва да бъдат доставени и при следващите доставки е абсолютно сигурно, че ако нашата индустрия покаже капацитет, ще има много по-голям дял при разработка на тези машини, а тези машини подлежат на модернизация, на развитие, на добавяне на нови способности, включително въоръжение, системи с изкуствен интелект, ако щете, сателитни системи. Всичко това е възможно за индустрията. Само говорете на това, остарява ли е тази машина, патрони, начин на използване? Не е остаряла, тя е на въоръжение. Вижте, същото беше и за F-16. Една платформа, тя се развива. Това, че основният модел е от 90-те години, не означава, че което купуваме по принцип нов тип машина. Не е нов тип машина. Цялата способност с въоръжение, с системи за управление. Не е нов. Ние купуваме модела. Вземете документа. Вие не поканихте за вота за недоверие. Този дебат за машините мина вчера. Добре, той беше... Жалък, но той е част парламент. От това жалък е, защото... Ако се връщаме към него, основният въпрос на отбранителната политика към днешна дата е въпроса с окомплектоването на армията с хора, с развитие на цялостната система за отбрана, която излиза извън армията. И ако ние не го решим този въпрос, дъвчим въпроса за тези 190 машини, това означава, че ние не искаме да се обърнем тук към проблемите на отбрана. Тук може би сте на едно мнение за човешкия ресурс. Не, тук за човешкия ресурс може да сме на едно мнение, но по принцип жалък беше дебатът, защото това мнозинство, за да си купи индулгенции, да не бъде вкарано по списъците Магницки и да не им бъдат конфискувани пари, набутани по офшорни сметки, продадоха българския национален интерес. F-16, господин Шаламанов е прав, но ние купихме следващата модификация F-16 Блок 70, купихме модерен самолет. А тук купуваме Страйкър Драгун. Стар модел от 90-те години, който, забележете, е свален от въоръжение в американската морска пехота, където е бил на въоръжение. И е подаряван на Полша, на Украина и най-вероятно ще ни бъдат дадени такива машини. Логистичен център за поддръжка ще бъде направен, но няма да е в България. Най-вероятно ще ни накара да дадем и пари за него, но няма да е в България. Трето, аз съм съгласен. Страйкър като... машина, т.е. General Dynamics като фирма е модерна фирма. Но защо не купихме модела на General Dynamics, Пирания 5, който се произвежда в Швейцария и в Испания? Напротив, цената тогава беше 1,7 млрд. лева. А този е за 2,5 млрд. за стар модел и щяхме да го правиме в България. Поддръжката. Сега включително патроните за картеша, защото трябва да ги внасяш от Щатите. И да дам един прагматичен въпрос, да ни разберат зрителите. Въпрос е ли пример? Примерите са от войната в Украина. Добре. Вземаме и Русия, и Украина. Двете воюващи страни. И двете воюващи страни произвеждат и ремонтират и поддържат бойната си техника на своя територия. Защото ако те са зависими от трети страни, от някакви си логистични центрове на хиляди километри. Логистиката ще е техниката им, първо логистиката, второ техниката може да остане без поддръжка. Както виждате, и Украина, и Русия не само си произвеждат, но сами си поддържат. Добре, и ремонтират техниката. Добре, за да затворим темата с бойните машини, нещо, да влезем в още останали мотиви и теми, но които бяха представени. Но състав е изключително важно. Господин Шаламанов, по отношение на центъра... Реалистично ли звучи наистина всъщност този център да не е в България, да е в Румъния, да даваме пари за него? General Dynamics правят модерната машина в Румъния. Всичко това е описано в проекта, всичко това е споделено от изпълнителния директор на ТЕРЕМ, но нека да ви кажа нещо много просто. С одобряването на този договор, всъщност за последните
по-малко от 20 години България ще е похарчила над 10 милиарда за превъоръжаване. И виждаме, че всяка една сделка, всеки един проект, бронирани машини, самолети, кораби, други елементи, са свързани, са проводени с едно разделение в обществото, с едни обвинения. Ние не можем да продължим така. Имаме да минем на втори етап на превъоръжаване. Това са зенитно-ракетни комплекси, радари, системи за разузнаване, брегови ракетни комплекси. То ще ни трябва поне още 10-15 милиарда. Ако ние всяка стъпка я правим по този начин, ние ще разрушим нашата отбрана, нашето общество и нашата индустрия. Крайно време е Министерският съвет да внесе инвестиционна програма, която е истинска, която не е имитация, в която, както още 18-та година казахме в обществения договор за отбраната, да има ясни 15 милиарда, ясни 10 години, ясни 20 проекта и те да се управляват по професионален начин, а не да се занимаваме с информационни звучи кампании логично. Лобизм. Звучи логично, абсолютно съм наистина, съгласен. Да има някаква последователност и стратегия. Абсолютно съм съгласен. Независимо кой управлява. Тъй като помните, абсолютно помните, че когато аз бях министър, бяха задвижени и трите проекта и бяха покарчени пари за нови самолети, за нови корвети, фрегати и така нататък. Нови машини за специалните сили. Но, забележете, казвам нови. Купихме самолет F-16 Блок 70. Строиме две корвети в българска корабостроителница във Варна с немска фирма. Бронените машини за пехотата бяха направени в българска фирма в Самоков. Тоест, парите, които се дават, трябва да работят в българската икономика. Съгласен съм с това, че винаги има сили в обществото, които казват защо даваме пари, то не е нужно. Когато аз предлагах да върнем наборната военна служба, което по тогавашни изчисления щеше да ни струва 100 милиона лева, за да възстановиме някои от казармите и центровете, с които да обучаваме тези 18 000 младежи на година, тогава всички и коалиционните партньори от ГЕРБ, и ДПС, и БСП, опозиция, бяха против. То е обществото сега... се разбуни. Така, чакайте. Сега ще дадем 150 милиона, за да изградим база, на която ще служат не българските войници, а нашите съюзници. Значи даваме за чужда база 100 милиона, а не дадохме. Това е дебата, който е... Това е дебата, който трябва да го чуем в сряда, защото ние имаме две бригади. Това означава, че ние трябва да предвидим по 100-150 милиона за инфраструктура на тези бригади. Освен това има още 3-4 батальона. Тогава беше доста по-ниска. Базата в граф Игнатиево също така, гълта 200-300 милиона. Всичко това трябва да го има в инвестиционната програма. Защото да купуваме техника, без да имаме инфраструктура, без да имаме пари за хора, които да бъдат мотивирани, това не е способност. Това е единия голям въпрос. Но има още по-големи на въпрос. На финала сме на разговора, така че се ориентирайте. Отбранителната политика трябва да се дебатира в рамките на програмата, която е одобрена от парламента и докъде тя е изпълнена. Проблема е, че основните, най-важните решения по тази отбранителна политика предстоят през ноември, януари и февруари. И в момента тече стратегически преглед на отбранителната политика. Този дебат е крайно ненавременен. Който се предвижда. Е крайно ненавременен, тъй като са минали само 5 месеца от това правителство, което имаше други предизвикателства. Отбранителната политика не е политика, която се прави казвате, за 5 месеца. Това предстои. Съгласен съм, така е. Отбранителната политика се прави за 10-15 години. Тя трябва да е ясна. Принципните решения, срещу които сега е БСП, са взети точно по време на управлението на БСП. Изцяло премахване на наборната служба и преминаване към доброволна армия е решение на парламент, доминирано от БСП. Тройната коалиция, БСП и ДПС. Многонационалните сили, съвместни съоръжения в Ново село са решение по време на управлението на БСП. Аз не виждам какъв е проблема сега БСП да застава срещу своите решения, вместо да изисква и да работи за национално единство, за един истински реалистичен план за превъоръжаване. Финал и от вас, господин Каракчев. Наистина, когато става въпрос за отбраната на страната, трябва да се направят разумните разчети какво е необходимо, а не да се слугува. Има ли такива разчети или те първа трябва Но те трябва да бъдат актуализирани от гледна точка на инфлацията през последните години и на ситуацията. И нуждите. Сега, обаче има един голям въпрос. Тук става въпрос за може би едно 30 в перспектива 20 милиарда лева
включително тези, които вчера бяха похарчени 2 милиарда и половина. И тук въпросът е, с парите на българския данъкоплатец, ти ще купуваш въоръжение отвънка, което ще ти струва два пъти по-скъпо, или ще ги инвестираш в собствената си военна промишленост, за да развиваш способности, да развиваш работни места и парите на българския данъкоплатец да се въртят в българската икономика. Защото виждаме, че правителството взема заеми. Това, да. Тези машини ще бъдат купени с заем, които ще плащаме. Вместо да ги инвестираш в българската икономика и да има възвръщаемост, заплати, данъци, ДДС. Ти подаряваш парите на бедния българин на американската икономика. Само ви моля, наистина, понеже отиваме към коларите, чакат ме вече и там депутати за политическите ни разговори и Георги Гьоков трябва вече да ни чува, може би, от БСП. Кажете ми, за да предпратя и към него после, достатъчно аргументиран ли е този вот на недоверие? Чисто вашата експертна позиция, моля ви наистина с едно изречение. По принцип, като тема национална сигурност и отбрана, правителството не се справя. Както в областта на отбраната, така и в областта на националната сигурност. Вижте опитите им да правят експерименти с службите, буквално да ги обесилят. Мотивите обаче, погледите, доколко са... Мотивите са, как да кажа, доста общи. Много общи са. Общи. Има набелязани проблеми. Мотивите са неоснователни, защото не реферират към приетата управленска програма. Те са, мотивите са основателни, но са много общи, колкото за един политически, а не експертен дебат. И специално по въпроса за службите... Всъщност големия проблем се създава от поведението на президента, а не от правителството. Е, няма такова нещо. По конституция президента е този, който издава указите. Този вод няма да мине. Не, той няма да мине. Той ще бъде жалко, ако той бъде отдавен в подобен тип говорене, както беше вчера, а не се даде възможност на премиера, заедно с финансовия министър, министра на икономиката, министра на отбраната, министра на вътрешните работи, ако щете дори министра на регионалното развитие. Конкретика, този дебат е безмислен. Да. Но факт е, че България се наводнява с нелегални мигранти, границата ни е пробита, службите не функционират, полицията до голяма степен не функционира. Всичко това се дължи на целия политически фон, който създават и управляващите, и опозицията. Специално за границата и бежанската политика не от сега. И аз пожелавам успех на премиера заедно с целия Министерски съвет да защити изпълнението на член 105 от Конституцията. Абе, колкото по-бързо си тръгна, толкова по-добре. Благодаря ви много, господа. Наистина нямам възможност повече да удължа този разговор, тъй като няма да ни стигне времето да приключим до новините, но ще ви очакваме отново и ще ви поканим, защото ще влезем, надявам се, до края на годината в още по-голяма конкретика и по отношение на инвестиционните намерения и всичко това, което предстои да се обсъжда от и парламента, и Министерския съвет. Благодаря ви. Когато има инвестиционна програма и промени в закона. Да, благодаря ви много. Сега, уважаеми зрители,